Сръбският тенисист Новак Джокович се среща с стария си училищен портиер и плаща лечението на болната му съпруга. Друга публикация във Фейсбук твърди, че преди 12 години Джокович и съпругата му спасяват две изоставени близначки, оставени зад контейнер за отпадъци. Това са само малка част от сърцераздирателните истории за тенисиста, които се появяват в интернет пространството. Доколко обаче са достоверни? Нека проверим. Фейсбук страницата Sunshine публикува снимка на Джокович с неговия училищен портиер, разказвайки как тенис звездата помага финансово на стареца, за да може той най-накрая да се пенсионира. В текста към снимката портиерът е наречен господин Джон. Името Джон е нетипично за сърбин. Реших да разгледам какво се публикува в страницата и видях, че там предимно се публикуват вицове. Тоест, страницата не е специализирана в публикуване на новини, което ме навежда на мисълта, че информацията, която се споделя там, не е съвсем достоверна. Използвах ключовите думи Джокович помага и портиер, за да видя дали все пак в някоя медия е публикуван същия разказ. Единственото, което се появи като резултат, са публикации със същото съдържание във Фейсбук. Реших да потърся чрез TNI дали ще изкочат статии, които са използвали същата снимка, но не открих съответствие. След това използвах детектора SiteEngine, за да видя дали снимката е изкуствено създадена. Според него, вероятността тази снимка да е създадена от изкуствен интелект е 99%. Чекът, който Джокович връчва на портиера, е написан на английски, което е нелогично, имайки предвид, че тенисистът е роден и израснал в Сърбия. От Tennis Perfection пък разказват как сръбският тенисист и съпругата му спасяват две 4-годишни близначки, изоставени зад контейнера за боклук. Докато в текстът се твърди, че намерените деца са на около 4 години, в дадената снимка се вижда как Джокович и съпругата му държат две новородени бебета. Потърсих чрез TNI дали ще намеря други публикации, които разказват за спасените от Джокович сестри, но отново нямаше резултат. Пуснах снимката и през SiteEngine и се оказа, че е 99% вероятно и тя да е генерирана от изкуствен интелект. Потърсих и чрез Google Images снимката на Джокович с двете пораснали момичета, но единственото, което излезе като резултат, беше тази снимка с съпругата му, върху която най-вероятно е генерирана и предишната снимка. След извършената проверка можем да заключим, че Новак Джокович нито е помогнал финансово на своя стар училищен портиер, нито е спасил две изоставени близначки. Проверявайте внимателно страниците, които споделят информация онлайн и винаги търсете дали същото твърдение е публикувано в достоверни медии. Изкуственият интелект навлиза все повече в разпространението на снимки и видеа, а хората все повече свикват с фалшивите изображения и ги използват и за забавни цели. Последвайте ни за още проверки на факти. До скоро!